Здравейте хора, днес играем в Horse PvP. Всъщност аз съм играл от по-давна, но вие днес ще видите какво е да правиш да играеш в този тъп сървър и не е много тъп, познавам онера. Всеки пак той е приятел, малко ми е бъгна в този сървър и така да правим нещо интересно в този сървър, не знам какво да правим. Може би ще покажем варповете на този сервер. Warp Enchant. И сега ще видим къде ще ни проведе Warp Enchant. Написах Warp Enchant и чакам 5 секунди, не трябва да се мърдаме, за да може да телепортне в Warp Enchant. Това е Warp Enchant, той също е на спална. Не знам защо Алекс. Така. И ушу. Това е Warp Enchant. Тук може да си енчантвате неща, ако имате нужен левел. Това не може да се кача. What the fuck? И пати май. Добре, да прегледаме друг варп. Варпа, примерно варп, и сега ще видите едно нещо, което значи тук има едно нещо, което наистина ще вземете гора в... И така, значи, доколкото разбрах и доколкото време играя в този сервер, тук зад ето това нещо вече се шибан и шибан PvP зон. Това е LARP, все пак Warp Foot. Ами сега Warp Foot. Чекаме Skype. Така. Това е Warp, той също е една спална и просто седите долу и почвате да трепите с всякакви дебили и умрели прасета, кебабчета и кьофтета, всичко живо, което виждате се бие. Ето това тюленче. Мри. Така. Интересен е сървъра, наистина доста интересен. Може би отдолу в инфото ще има IP-то на сървъра. И така ще ви бъдем благодарни, че ще влезете в този сервер. Не само аз и Алекс Димитров също ще бъде благодарен, че влизате в неговия сервер. И така, ето тук сега спечелих малко парове. Той изглежда доста тъп, за да мисля, че така. Видим някой друг. Warp Nether, отчети напълно Nether може би. За малко... Аз отивам на Warp Nether, те като отиват на Warp End да се плющят. Това е Warp Nether. Лагна, вау. Много лошо лагна. Преса. Така. И след вълната сте в PvP зона. Тук е някой цветна малко вълничка. Значи след тази тъпа вълна, вече сме в PvP. А дали ако сме на самата вълна ще сме в PvP зона, не знам. Така, другия ларп е така наречения ларп Ranks, който във всеки сервер го има. И просто ако го няма, значи сервер е най-големия опитачен на света и никой не влиза развитие. Принципно
Много редко играя в този сервер, но ми харесваше и понеже обещах на моя приятел да играе в сервера, играе. Тъй, сега. Това къде е? Къде е? Ето ги. Това не. Къде ще е камо? Ето, като влезете в сервера, пуска кит самите ви конче. После за цена 480 SMS ми правих каруцар, който съм аз. Това мисля, че беше Дивкон. Да. За 6 лева SMS ви прави Дивкон. Жребец е най-високия ранг в сервера и ви прави за 12 лева SMS. Има и ютубър, но твърде съм силен за ютубър. И мисля, че заслужавам този ранг. Така, един друг Warp. Warp Repair. Warp Repair би трябвало да можете да оправите нещата си. Защото ако не е това, ако няма за какво друго. Не знам, малко тъпно ми ще ми вижда. Да, ето Warp. Това е Warp Repair. Тук си причекте, поправяте кавалите. Общо взето. Слагате меч. Слагате нещо тук и пишете някакво име и поправяне. И готово. И това е Warp Repair. Нищо интересно. Тъй. Warp Shop. Това е Warp Shop. What the fuck? Warp Shop още не е готов. Шо? Warp Shop още не е готов със сигурност. Те. Warp Shop не е готов още със сигурност ще го направи този циганин. Алекс Димитров. Трябва да е. Warp 3, това е, просто отивате там и си тремате такива глупости. Някакви лайна там, каквито искате сте. Ето, примерно сайта, тук. Влизате, това нещо се затваря и просто фърляте. Примерно тук фърлям някакво. Примерно те спира е там. И човека, който е в съседното такова ги взима и си заминава. Заминава си. Има 4 такива стаи за 3-2. И сега най-важният Warp Event. В този Warp всеки ден в 8 часа, ако сме над 10 човека или 15, правят варпове. Не ме видят. Добре, няма да видят скай. Сега. Това е Warp Event. Тук стават всички интересни работи в сервера. И всеки глупости, лайна, чики-чики-чики-рики. И така. Това мисля, че беше нещо като Jump. Няма нужда да коментирам Алекс какви глупости е правил. Но сега това беше в сервера. Може би това беше единственото интересно нещо в сервера. Разбирате ме. Сервера е обитачен, малко скучен и просто същински кавали. Защо да не е кавали? Не знам. Аз съм толкова готин, а пък имам... Не знам. Направо ми се плаче. И така. Това е екрана на интервюто, което аз направих за Horse PvP. Надявам се да харесате клипчето, за да направя още такива клипчета в този як и тъп скучен сервер Horse PvP. И така. Чао!